да продължава с обявяването на треньора на десетилетието 2010-2019 година, който се казва Константин Папазо! And of course, the best men's coach of the decade, Mr. Константин Папазо. Той ще получи наградата си отново от Пиршон, един от неговите учители в баскетболното треньорство от Пи, Welcome to the stage again. And he will receive his award from one of his mentors, Пини Гершон. Опасявам от това, което следва. Извинявай, Фючи, че ти минах пред камерата. Изключително много се опасявам от това, което следва. Диди Папазов иска да държи реч. Ще го изтърпите ли това на сцената? Диди! Добре, ти обещавам, че дали си да бъде къст, да сега ще видим. Пуснете хронометрите. Понеже винаги съм бил много директен, ще започна с лошото. Please translate. First of all, thank you of every our guest. Сега нали разбирате защо ние не можем да се класираме на никакъв световен форум. Please translate. А, добре, айде. Дори великият Пини Гершон с 6 човека не може да победи никой. Тук завършваме с лошото. Всеки един човек има връх в своята кариера. И днес това е моя връх. Днес е моя Оскар. И на Оскарите обикновено тези, които печелят наградата, благодарят на всички, които са им помогнали да постигнат тази награда. Нашата професия на треньора изключително зависи от много фактори. Ние сме последната брънка в успех. Без играчите, без собствениците, без нашите семейства, ние никога не можем да постигнем нищо. В тази зала със сигурност има хора и най-нормално да се съмняват, че точно аз заслужавам тази награда. Но със сигурност никой в тази зала не се съмнява, че Маргарита Папазова е героиня. Абсолютно сме съгласни. Много ми се искаше за тези 10 години като треньор моите играчи и условията, които са ми създали моите собственици, са ми дали възможност 10 пъти да вдигам някаква купа. Благодаря на всички. Съжалявам, че не мога да им изчета имената, те са страшно много. Но по личен мой вариант ще благодаря на всички тях. Има тук момчета, които съм работил с тях, които съм щастлив. Искам обаче специално внимание да отделя на хората, на които държа моята кариера. Това са моите учители или хората, които по някакъв начин са ми помагали. Затова тази моя награда най-накрая ще е награда на този, който най-много заслужава. Аз съм направил 5 копия на хората, които отсях от всички тези, които са ми помагали. 2 от тях ще заминат, едната в Истанбул, другата в Москва, при Обрадович и при Тудис, а другите 3 остават в България. Ще започна с човека, който, когато бях на 34 години, ми гласува доверие, повярва в мен и в моите качества и ми даде много кураж. Атанас Тонев. Господин Тонев, сигурно
нямаше да бъда тук, ако не бяхте вие. Сега сигурно ще бъде сензация, обаче човек най-дълго се мотивира и най-дълго се учи от най-големия си съперник. Симеон Варчев. Family who originated from Bulgaria decided to celebrate.